Главният прокурор Иван Гешев обяви, че към него и още един прокурор са отправени за плахи. Гешев пусна съобщението във фейсбук и направи уточнението, че понеже е в отпуск, е уведомен по установения ред. А другият негов колега, който е заплашван е наблюдаващия по делото Барселона Гейт. Гешев допълва, че след опита за покушение не се е оплашил. Постът на главния прокурор завършва с закана да се бие до край. И сега по темата поканихме Тихомир Стойчев, бивш директор на Централната служба за борба с организираната престъпност. Този път справих ли се коректно с... Абсолютно. Здравейте, господин Стойчев. Радвам се да ви видя. Може би не се радвам толкова, че отново ще си говорим за този връх на трусовете в правосъдната система, в който се озовахме. А, записи а, и на политическата сцена и а, съответно извадени записи от а, Иван Гешев с а, член на Висшия съдемен съвет Юрдан Стоев, който също говори и направи своето изявление преди пленума на ВСС миналата седмица и така нататък. И така нататък. На какво ви прилича цялото това нещо? Имаме нова порция информация за заплахи към Гешев и към още един прокурор, който а, води работата по, по Барселона Гейт където пък по този случай е заместно името на лидера на ГЕРБ, Бойко Борисов. Какво ми говори, че за пореден път показваме, че сме една страна в хаос. Някъде към 17-та година, 18-та, Американската разузнавателна общност излезе с един обзорен доклад за перспективите пред света. И там бяха изразени опасения, че може да има несъстояли се държави или разпадащи се държави. Мисля, че ние се доближаваме към тези два опасни критерия от много време. Съдебната система беше а, продължително време укрепвана. Работещите там а, получават своето кариерно развитие, материално признание за труда, който полагат. В същото време виждаме, че и тази система, така както и системата на изпълнителната власт, и разбира се и законодателния орган, продължително време се правят опити да се превърнат в а, твърди заложници на политическите партии. В а, основните политически субекти, основните играчи, а, виждаме, че са хора, които натрупаха огромен политически опит и едновременно с това през годините, независимо от тези публични изяви, които сочиха наличието на конфликти във всяка от партиите и помежду им, Изведнъж се оказа, че се прави опит да се намесят нови играчи. Появи се партията на господин Трифонов, появява се, продължаваме промяната, без да се отговори, абе, до сега тази промяна започвала ли е? Самото общество, гражданите търсят отговор на този въпрос. Ако тя е започвала, на къде я продължаваме, правим ли някакви корекции? А, а, слушайки ви, друго се замислих аз. Дали можем да разсъждаваме на случващото се като на процес, през който така или иначе трябва да минам, за да се раз, разтърси абсолютно всички системи, сфери, структури в държавата. Имам предвид правосъдна система, имам предвид политическата ситуация, за да се стигне до някакъв катарзис, силно казано, но прочистване на институциите. Цитирам мой гост, който беше тук в, в студиото миналата седмица. Колко пъти ги чистят до сега тези отношения? Значи, Конфликтите са същностна характеристика на обществените отношения, на социалните отношения. Ние няма как да избягаме от това. А, службите от изпълнителната власт, а, колко пъти бяха сменявани ръководствата? Ето, вие преди малко цитирате моята длъжностна характеристика. От създаването на Службата за борба с организирана престъпност от 1991 година до сега са се сменили близо 30 директори. Това значи а, на практика един много опасен живот за хората, които избират тази професия, а и за техните подчинени. Системата трудно се адаптира към смяната по върховете. И с всеки следващ директор сякаш все повече се задълбочава скритата или проявена воля на политическите партии да опитомяват тези служители. Единствената служба, която успя в закон да вкара необходимостта за защита на своите настоящи и бивши служители и техните сътрудници е разузнавателната служба. Нито една друга служба не можа да го направи. Когато аз станах директор през 1992 година, много от а, моите подчинени от страната идваха при мен и казваха как да работим в тези условия. Ние на место сме разпознаваеми хора. Знаят къде отиват децата ни на градина и училище. Познават съпругите ни, познават братята и сестрите ни, родителите ни. И всеки ден ние и те сме изложени на някаква заплаха. Не можем да работим на дълбоко да газим. И точно това статукво сега, когато се чувства застрашено и когато нови, новопоявилите се политически играчи искат да бъдат коптирани във властта, т.е. да участват в преразпределението на всякакви ресурси, материални и нематериални, каквато е властта, статуквото се чувства застрашено и се поставя въпроса как да контролираме главния прокурор? Необходимо ли е да го сменяме? Когато всичко е спокойно, статуквото е спокойно, разпределени са нещата, там не се и чува кой е главния прокурор. Чуваме от време как, на време за Какво, искам, какво да. мислите за тези информации периодично, които излизат от главния прокурор за това, че е заплашван? В случая, пак повтаряме, намесен и друг прокурор покрай разследването Барселона Гейт, който също бил заплашван. Всичко може да се случва може да има, ако щете, и подражание от хора, които въобще нищо не зависи в техния живот от смените на системата на съдебната власт или на състоянието на изпълнителната и законодателната. Защо ви казвам това? Буквално след като а, стана този гармеш срещу кортежа на главния прокурор, в Сърбия бяха извършени две въоръжени нападения с множество жертви в училища, с множество ранени, изпратени да. в болница, може би някои вече не са и между живи, защото имаше хора в тежко състояние. Страшна трагедия беше. 13 годишен младеж напада едното училище, в което учи в седми клас. Преместен от едно училище, той вече иска да се мести в друго. Бащата има оръжие, водил го е на лоб, водил го е на тренировки на Аерсофт. Така е, защо свързвате двата случая? Защо ги свързвам да. двата случая ли? Защото тук видяхме, че обществата ни са болни. И това най-напред го каза началника на Харватската разузнавателна служба, бившия, който в момента като активен участник в обществения живот, предупреди, че това може да се разшири към други училища. Буквално ден след това, 21 годишен младеж стреля по улицата с бягство. Огромни ресурси, над 600 полицаи, жандармеристи, всякакви сили бяха включени за неговото издирване. Постави се въпроса за пореден път за незаконния оборот на оръжие. Аз винаги съм казвал, че организирана престъпност, срещу която прокуратурата декларира да се бори, е борила и да продължава да се бори, се появява там, където има криминални пазари на стоки и услуги. С началото на декларативно заявените промени, воля за промени в България от 1989 на Сетне, ние виждаме, че всъщност борбата е за тези ресурси. Политическата система, кой знае колко не тръгна. Тя продължава да буксува някъде назад в миналото. Добре, господин Стойчев, на финал сме на нашия разговор за това и искам много бързо да ви попитам, превърнахме ли се в държава на записите и трябват ли законодателни промени, защото аз, между другото, може и да, да не ви прозвучи сериозно, но наистина бях изненадана. Миналата седмица юрист в студиото ми каза, ми каза че ако ви записвам с този телефон, например, аз не подлежа под никаква наказателна отговорност, защото това не било специално разузнавателно средство. Вие може да ме осъдите през граждански, изкличен към мен, но иначе аз не нося никаква отговорност. Но вашия носи... телефон може да е останал произволно включено преди това. Нещо сте искали вие да се диктувате. Да, но може да бъде злонамерена също така. Може. Затова беше е, гласуван закон за специалните разузнавателни средства. Мисля, че България, обществените отношения са назрели да бъде прият закон за оперативно-издирвателната дейност. Много се спекулира с онова, което се върши по подзакодовата база на специалните и специализирани служби. Ние имахме галерия. Влетяха буквално с Мерцедесите си депутати, когато се разбра не, че са подслушвани, а че са проверявани връзките им по телефона, което във всяка държава се прави. И това е и по-малко средство и така. Трябва нататък. ли да се затегне закона при използването, публикуването, оповестяването на такива записи? Главният прокурор излезе и каза, е, сега ще ви пусна нещо, да видите вие за какво става дума. Показва се кореспонденция и така нататък. Надявам се в някакъв момент да разберем какво е устройството, кой е записвал и така нататък. Всеки ден се говори за това в каква посока са се развили вече, свръхразвили технологиите, изкуственият интелект. Да. Днес ще могат навсякъде да ни записват. Има в момента в света производство на покрития, които ако е покрита вашата маса, не е нужно да си включвате телефони, записвачки, всеки ще ви слуша. Има а, домакински уреди, от които могат да бъдат а, използвани излъчванията за подслушване. Някъде към 90-те години една партия се изкуши от една таксиметрова фирма да си направи своя структура за следене и подслушване. След това се разви галерия. След това виждаме, че при много разработки информацията течеше като от пробита лейка. И никой не понесе отговорност за това. А сега а, как за... тече тази информация? Като пробита лейка или не точно? Но... Или тече към конкретни хора? Много които... служители се чувстват застрашени. Тук наскоро една ваша колежка беше тиражирала по моя адрес един пасквил, което един човек от нашите служби тръгвайки да влизам в съм запозната. А, няма значение, да. Няма да правя реклама на когото и да било, но аз съм виновен за рязането на главите на шофьорите. Българските шофьори, двамата, които бяха убити чрез обезглавяване. Това нещо продължава години да се терижира, Нищо, че имаше в парламента комисия, която изобщо не я чухме гласно да говори. Да сте чули някои от комисиите за контрол на специалните служби или комисията по вътрешен ред и сигурност, да е извършвала проверки на нашите служби неправителствена организация прави на данс, аудит на една година от нейното създаване. Повече нищо не се говори. Тези хора, които са в неправителствените организации, задоволяват обществения интерес, но а, в, в същото време те не са компетентни да извършат това, което трябва да се върши от професионалисти. Двата съвета по сигурност. Консултативният съвет. Чува много Към хора които сега. Консултативният да. съвет на президента да се свика. Но той е консултативен. Специализираният съвет по сигурност при Министерския съвет, той трябва да работи. Там в момента, доколкото ми е известно, начало стои човек от армията, служител от Министерство на отбраната. Едва ли той се е занимавал точно с тези неща? А за какво ви цитирах тези случаи? Целият бивш Съветски съюз се случваха подобни събития като в Сърбия и се оказа, че социалните мрежи имат изключително силно въздействие на ментално ниво върху обществото, а най-засегнати се оказват децата. Говорили сме Там бъднеш, също това, в Казан да... се извърши едно такова убийство, в други градове се оказа. Тези хора са повлияни от новата фашистска идеология, която върви на много места. 21 годишния младеж нямаме време, в да. Сърбия носи открито фланелката си Generation 2 Хайл Хитлер. Ето ви нещата колко са дълбоки и как може да се провеждат нови социални манипулации и внушения Различни хора. Благодаря ви, господин Стойчев, че бяхте тук след малко. Уважаеми зрители, продължаваме темата, свързана с трусовете в правосъдната ни система и с адвокат Андрей Янков от Антикорупционния фонд. Междувременно, понеже цитирах записа, който излъчи главния прокурор Иван Гешев във второто си изявление. А трябва да кажа, че вече записи Ние не ги чуваме за първи път за записи. Записти, Радостин Василев извади от Зум конференцията, запис на това, което са си говорили. Продължаваме промяната, демократична България. Продължаваме промяната, прощавайте, заедно с представители на гражданската квота. Така че не е нещо ново. Въпросът е колко дълго ще продължи това. Е формиращия Или се контраелит политически е, е изкушен от властта, обаче в същото време няма знанията, компетентността и уменията да участва в това ново преразпределение. Благодаря ви. Реклама, и, и очаквам всъщност в студиото Андрей Янков.